Гледате Бизнес Старт по Bloomberg TV България. Научен форум «Енергийната трансформация в България в контекста на плана RePowerEU» се проведе вчера в УНСС. Организатори бяха научно-изследователският център по енергиен бизнес и инфраструктура към УНСС, Съюза на икономистите в България и Министерство на икономиката и индустрията. Сега ще научим повече подробности от доцент Владимир Зиновьев, който е директор на научно-изследователския център по енергиен бизнес и инфраструктура към катедра икономика на транспорта и енергетиката в УНСС. Добро утро и добре дошли. Добро утро на вас и на зрителите на телевизия Bloomberg. Доцент Зиновьев, каква беше целта на това събитие вчера? Да предложи за обсъждане различни модели за енергийна трансформация в България или направо да покаже как да се извърши този преход? Вижте, в конференцията взеха участие представители на различните, да го нарека, заинтересовани групи. Разбира се, това са от една страна научно-изследователските структури, към които и аз принадлежа. Нашата отговорност е много ясна в този процес. Ние се занимаваме с фундаментална и практико-приложна наука, която има отношение към темата. От друга страна, разбира се, българската държава в лицето на Министерство на икономиката и индустрията, защото е твърде наивно да вярваме, че енергийната трансформация касае само сектор енергетика. Тя касае в пълния и мащаб целият стопански сектор в страната и от трета страна, разбира се, браншовите организации. Браншовите организации, които много ясно и вчера заявиха, че темата, особено браншовите организации, които представляват интереса на големите индустриални консуматори на електроенергия, на електроразпределителните дружества, заявиха ясно, че темата не им е безразлична и че в крайна сметка трябва да има много ясен фокус и много ясна конкретика как, какви стъпки и в какъв времеви хоризонт ще бъдат направени с оглед представянето на ясната картина и по отношение на капиталовите разходи и по отношение на оперативните разходи в последствие. Сега, планът RePowerEU е бил в центъра на този научен форум. Когато на 18 май миналата година получихме от Европейската комисия съобщението за този план, заглавието се казваше, че това е план за бързо намаляване на зависимостта от руски изкопаеми горива и за ускоряване на екологичния преход. По първата точка, как изглежда изпълнението на този план в България, предвид факта, че най-голямата рафинерия у нас все още е собственост на руска компания? Безспорно, ако в последните 10 години говорехме най-вече за това, че енергийната трансформация е продиктувана от процеса на декарбонизация с оглед екологичните аспекти на тези така ясни политически решения, то от февруари миналата година се добави един нов етап в това развитие, който, както вие правилно цитирахте, доби изражение няколко месеца след началото на конфликта в Украина и съответните действия. И сега вече Европейската комисия казва, ние трябва да вдигнем оборотите, трябва да ускорим този процес, който касае репауъра или с други думи казано замяната на генераторните мощности с фосилни горива, с възобновяеми алтернативни енергийни източници, съответно да подобрим енергийната ефективност в сектор индустрия, така че енергийно лакомите икономики да консумират по-малко. Ако в Fit for 55 целта беше до 2030 година да имаме 9%, то с RePowerEU тази цел е вече осезаемо по-висока, 13% се очаква до 2030 година. И други аспекти, които касаят, пак казвам, замяната на течните енергоносители, които най-вече в основната си част в Европа и в Европейския съюз са внос от Русия, с други мощности, които да бъдат от една страна бързо въведени в експлоатация, много по-бързо, отколкото Fit for 55 предлагаше, и от друга страна това да бъде една устойчива система на база електропренос, на база електроразпределение, на база съоръжения за баланс на системата за съхранение на енергия, която, както сами разбирате, замяната на базови мощности с ВЕИ мощности не е никак леко нито за самата система, нито за консуматорите. Темата Лукойл
пряко или косвено присъстваше ли на вчерашния форум? Питам ви, защото България успя да замени руския природен газ, но не това се случва до момента с руския нефт. Не, темата конкретно Лукойл не беше дискутирана, защото, пак казвам, предизвикателствата в момента за България касаят най-вече процесите, свързани с генерацията на електроенергия, не толкова с преработката на суров петрол. Но със сигурност един от аспектите, които беше засегнат и пряко касае темата, която вие повдигате, че енергийната трансформация като съвкупност от процеси, които се случват, тя не касае само репауър, т.е. тя не касае само замяната на един тип генераторни мощности с друг, тя касае също и консуматорите. И един от важните аспекти в тази насока е именно замяната на двигателите с вътрешно горене, с електрическата мобилност. Нашите зрители могат да си дадат ясна равносметка какво означава за България само да замениме автомобилите 2,85 милиона автомобила с двигатели вътрешно горене, които консумират между 5 и 10 на 100 бензин или дизел, който идва основно от рафинерията на Лукойл. Какво означава това за енергетиката и енергийната ни мрежа? Ами точно това, така искам да штрихирам. Тези автомобили, ако бъдат заменени в следващите 20-25 години с електрическа мобилност и те консумират между 15 и 25 кВт-часа на 100 км, т.е. заменяйки фосилните горива с електроенергия, то тогава необходимостта от електроенергия, говорим за няколко нови мощности в размер на хилядници. И не само това, говорим и за възможността тези нови участници под формата на консуматори и електромобилите да имат възможността да играят ролята на координатор на баланса в електроенергийната система. Т.е. те да се зареждат в моментите, в които фотоволтаичните централи имат своя пик на производство и по този начин и електроенергийния системен оператор, и консуматорите ще се налага да инвестират по-малко в съоръжения за съхранение. И разбира се, ако автомобилната индустрия достигне в следващите години, в което аз изобщо не се съмнявам, етап, в който реверсивната технология стане факт, т.е. електромобилите не само да могат да се зареждат в моментите, в които има излишък на електроенергия от възобновяемите енергийни източници, а да връщат в системата електроенергия в моментите, в които има дефицит, аз смятам, че това е един много сериозен така, хоризонт, който ще даде устойчивостта, за която говорим в процеса на енергийната трансформация от фосилни към възобновяеми енергийни източници, без да се инвестират в някакви свръхсъоръжения от порядъка на 6000 мегавата, както е предвидено в и в визията, която министъра на енергетиката представи и в съответно плана за възстановяване и устойчивост. Сега, доцент Зиновев, казахте преди малко, че ще има нужда от нови ядрени реактори. Може би няколко хилядника, не, така ли? Не съм визирал точно ядрени реактори. Казах, че става дума за хилядници, които да доставят електроенергия. Добре. Тези хилядници в момента, вие виждате, говорят се и за съответно ВЕИ генераторни мощности с тези мащаби, с 1000 мегаватт пика, фотоволтаици и така нататък. Така че това е много широко като спектър на възможности. Не би трябвало, според мен, да заключваме българската енергетика единствено и само в ядрените технологии. Как ще аргументирате обаче тази нужда от нови хилядници, при положение, че ето преди предаването проверих данните на НСИ за производство и износ на електроенергия за миналата година и те показват, че от януари до ноември България изнесла 13 000 гигаватт часа електроенергия. Имаше даже заглавие, че сме в топ 3 по износ на електроенергия в Европа. Е тогава защо са ни нови реактори? Ами, за да го преведа на нашите зрители, това е около 30% от електроенергията, която дори над 30% от електроенергията, която произвеждат българските мощности, в момента е била изнасяна. Но пак казвам, с оговорката, това е в момента. В следващите 15-20 години, затова казах, че енергийната трансформация не касае само генераторните мощности. Тя касае и консуматорите. Реално, единия от примерите, които ви дадох, е електрическата мобилност. В момента, в който всички тези автомобили, а само за тях говориха, като добавим към тях съответно транспортните средства,
Това са сухопътен транспорт, това е морски транспорт, речен транспорт. Те започнат да се захранват с електроенергия, тогава картинката ще изглежда много по-различно. От друга страна, тенденцията, между другото, за електрическата мобилност, може би е важно да споменем за слушателите, през миналата година 20% в Европейския съюз от всички ново закупени автомобили, т.е. чисто нови, не на вторичния пазар, са електромобили. Т.е. не говорим за хибридни, говорим за чиста електрическа мобилност. Другия консуматор, който със сигурност ще се включи с голяма сила към българската електроенергийна система, това са термопомпите. За всички стана ясно и от стопанска гледна точка, и от технологична, че не е устойчиво решение замяната на твърдо гориво, било то дърва или въглища, с пелети. Вие виждате в рамките само на една година каква динамика се случи в този пазарен сегмент. Тоест, вие очаквате да има бум на използване на термопомпи в следващите години? Ако трябва да вземем отново фактите, както цитирах по отношение на Европейския съюз за електрическата мобилност, по отношение на термопомпите, всичко това, което е било изградено като системи до 2021 година, през 2022 е 50% нови мощности от термопомпи, повече отколкото е изградено изобщо до сега. Така че тази тенденция според мен ще се засили и на въпроса ви, откъдето тръгнахме, дали това състояние на българската енергетика ще остане след 5 или 10 години, ами със сигурност няма да остане, защото ще имаме нови консуматори, които няма да използват дърва, въглища, фосилни горива, т.е. бензин, дизел, газ, а ще използват електрическа мобилност. Добре, да завършим картинката с този въпрос. Кое е най-голямото предизвикателство пред българската енергетика в момента? Има ли някъде криза в веригите, криза в отделните сегменти и сектори на българската енергетика? Според мен най-голямото предизвикателство касае именно свързването на тези две части на електроенергийната система. Генератори от ново поколение и консуматори от ново поколение. И свързващата нишка се нарича интелигентни енергийни системи, които да бъдат внедрени от една страна в електроенергийния системен оператор, от друга страна в електроразпределителните дружества, защото не бива да се заблуждаваме. Това, което е внедрено в момента и за което се говори, че е Smart Grid, това е в по-голямата си част единствено съответно Smart Metering, т.е. интелигентното отчитане на електромерите. От тук насетне обаче има страшно много работа. Това са не повече от 5% от целия път към Smart Grid, който трябва да извървят тези участници на пазара. Много интересна тема отворихте за умните мрежи, за Smart Grid. Научните среди в България, заедно с държавата и бизнеса, работи ли вече по такива проекти? Ние като научно-изследователска структура работим вече в тази посока. Подготвяме магистри, които да са насочени профилирано към интелигентната цифрова енергетика, извинете ме, с което станахме пионер в не само държавата, а и в региона. За съжаление обаче този процес трябва да върви анблок между всички заинтересовани страни. Т.е. тази нужда трябва да бъде разпозната и това е една много дългосрочна визия, защото електроенергийната система, така както и другите utility са структури, е една от най-инертните. Т.е. там трябва много време да се работи, за да се види ползата. И не на последно място, имаше така малко разминат модел по отношение на това, че сигнала, който държавата даде към инвеститорите, изграждайте ВЕИ генератори, трябваше да бъде по някакъв начин синхронизиран с сигнала, който преди това да даде на електроенергийния системен оператор и на електроразпределителните дружества. Подгответе инфраструктурата, за да може залпово да се присъединят толкова много на брой и толкова големи мощности към електроенергийната система. ЕСО на няколко пъти предупреждаваха миналата година, че ако се случат всички запланувани проекти ВЕИ, в следващите години ще има големи проблеми с мрежата. Ако трябва да гледаме чисто фактологията,
вчера в самия форум участва, беше посланието. Участва и изпълнителният директор на ЕСО. Там цифрите, които се представят, говоря за новите мощности, не за инвестициите, които са нужни, са апокалиптични, в смисъл над 30 гигаватт пика нови мощности, като имате предвид, че българската електроенергийна система в момента има инсталирани мощности малко над 12 000 мегаватта. Така че... Зелени мощности. Това са в момента общите мощности, които включват фосилни, ядрени, ВЕИ мощности. А тук говорим за заявки за проучване, предоставяне достъп към мрежата на над 30 000 нови мощности, които явно визията на частните предприемачи е да бъдат изградени в следващите години. Тоест два пъти и половина повече от съществуващите. От съществуващите, от общо, всякакъв характер, което има България. Истината е такава, че в Германия в момента, ако вземем техния пример, в Германия има над 50% ВЕИ мощности върху, ако вземем базата, базови мощности. И с тези 150% повече ВЕИ мощности, те произвеждат едва 50-55% от електроенергията, която са произвеждали 100% базови мощности. Така че това е изключително важно и темата, свързана с преноса, с разпределението, намаляването на техническите загуби, съответно оптимизирането на трасетата, възможностите за интегриране на различните електропреносни системи в рамките и на Европейския съюз и на съответните региони, едно изключително предизвикателство, което според моята експертиза, която е основно в тази сфера, може да бъде реализирано единствено на база Smart Grid. Има една българска компания, която изнася, разработва и изнася решения в тази област на умните мрежи на Smart Grid. IPS се казва. Има доста компании, между другото, които в България... Сътрудничали ли си с тях? Не, не сме работили с колегите. Ние работим повече с, пак казвам, научно-изследователски структури. Работим с Colorado State University, работим с колегите от Kyoto University и... Това ми дава така и познанието, което, за съжаление, в България все още не е много натрупано. Няма много натрупано критично познание в областта на интелигентните енергийни мрежи. Пак казвам, ние работихме близо 3 години преди да стартираме програмата за обучение по цифрова енергетика, в която водеща част, освен Smart Grid, са и виртуални електроцентрали, и киберсигурност и така нататък. Но пак казвам, въпросът е, че преди да започнем да подготвяме кадрите, преди да започнем да подготвяме технологиите, има един изключително дълъг процес. И на финала на научния форум вчера е била обсъдена, засегната и темата за зеленият амоняк. Бихте ли дал повече подробности? Изключително интересна технология. В момента, пак казвам, това не е една от водещите теми, които в България експертите дискутират. Тук ще си позволя в известна степен да направя една препратка към миналите години. Същите тези експерти, които в последните близо 10 години говореха как съответно природния газ може да бъде горивото на прехода, т.е. момента, в който изключим централите на фосилни горива, те трябва да бъдат трансформирани в посока работа на природен газ, докато ВЕИ мощностите съответно достигат съответните КПД-та, батериите достигнат съответните икономически показатели. В момента, в който се случиха събитията от миналата година, всички тези експерти рязко започнаха да говорят, че всъщност горивото на прехода е зеления водород. Аз смятам и така споделям мнението на част от експертите, които вчера се изказаха, че технологии, ако говорим за синтезиране на продукт от зелената електроенергия, технологии като синтетичните горива, като зеления амоняк имат много по-голяма перспектива от гледна точка технологичното развитие и икономическите ползи за индустриалния сектор към настоящия момент. Как точно се използва и къде зеления амоняк в момента? Зеления амоняк, между другото, може да бъде използван в една от областите и това е пак един пример, че енергийната трансформация не е само заключена в сектор енергетика, може да се използва много сериозно в сектора на земеделието за производство на съответно торове, азотни торове, защото, предполагам, голяма част от зрителите ни знаят, земеделският сектор е един от най-големите генератори
на въглеродни емисии. То не заради механизацията, тракторите, а най-вече заради производството на торове за нуждите на селското стопанство. И наистина на финала останахте ли с впечатление, че държавата е готова да се вслуша в анализите, препоръките на научните среди в България? Това беше ясното послание в лицето на министъра на икономиката и индустрията Никола Стоянов. Благодаря ви за това участие и успех. Благодаря. Доцент Владимир Зиновиев, директор на научно-изследователския център по енергиен бизнес и инфраструктура към катедра икономика на транспорта и енергетиката в УНСС.